село Чуша, което е на 16 км от Гетите, най-сериозното тракийско племе, не само на държавно изкуство, но и на строителство. Това е една удивителна поредица с заглавие Мнемозина, богинята на паметта. Идеята се роди с професор Иван Маразов, който е, знаете, един от най-известните световни европейски траколози, специалисти по история и митология на траките. И преди 3 години се роди идеята да започнем тази поредица Мнемозина. Защо Мнемозина? Знаят вашите слушатели, богинята на паметта. А ние смятаме, че едно от най-важните неща в едно мислещо, разумно общество, каквото се надяваме е българското, и което иска да има бъдеще, е именно запазването на паметта за миналото, за рода, за историята. И така, първата книга се роди със заглавие Залмоксис, това е, знаете, жрец и царят на гетите. Именно той дава идеята за безсмъртието на човешката душа. Той научава траките, че човекът, тялото е тленно, но душата е безсмъртна. Затова траките вярват в прераждането на душите и в безсмъртието всъщност на човешката душа. Това е после идея на питагорейците, на платониците, на Орфей. Така се родиха и следващите книги от поредицата. Гибелта на Троя, Пътят на душите, става дума за подземните реки, по които душите минават, и небесната река Еридан, Тракийският конник, една събирателна фигура по нашите земи, Балканския полуостров, и последната книга за сега се нарича Орфей. Тя е посветена на Орфей, също един велик бог и полулегендарна, полумитична фигура, свързана с Родопите, тъй като там е било и неговото светилище, според Херодот и редица гръцки историци и философи. И сега подпечатан шестата книга от поредицата, Дионис, отново е наш тракийски бог. Той тръгва пак от Родопите, преди да стане и част от пантеона на боговете в антична Гърция. Една от свръхзадачите на тази поредица е да се опитаме да събудим нашето общество, защото то има нужда от това да прогледне, че над всичко е духовния свят, че материалният свят е много преходен. Това са вярвали и траките, затова вярват в безсмъртието на човешката душа. И всички големи философи след Орфей, включително Емпедокъл, Парменид, Хераклит, Платон, твърдят точно това, че най-важното е духът на човека, запазването на всичко това, което отделя човека от животните. Затова те вярват в безсмъртието на човешката душа и преходността на материалното и тленното. А защо младите трябва да изберат да четат антична литература? Именно за да събудят своята памет и да осъзнаят, че са поне българите наследници на 7 велики цивилизации, чието послание ние трябва да пренесем в времето. Става дума за античната гръцка, тракийската, прабългарската, славянската, византийската и римската цивилизация. Ние сме длъжни да пренесем тези послания. Защото всичко вече е случило. Това, което се случва днес, е описано в комедиите на Аристофан, описано е в поемите на Омер, на Хезиод, така че ние само можем да се удивяваме на това до каква степен нашите повторения са шахрави. Какво смятате за изкуствения интелект, как той ще се отрази на историята на литературата? Изкуственият интелект, според мен, е много опасна игра с върховния подател. Не бива човека да се намесва в Божиите работи. Това ще доведе до големи проблеми човечеството, защото първо е богохулно, второ създателят, първосъздателят, няма значение как ще го наречем, той е, имената са различни, но същността е една, е създал човека неповторим по образ и подобие Божие. А намесата на човека ще доведе само до катастрофи. И ние виждаме, че сериозни учени предупреждават за тази опасност. Аз съм малко далеч от изкуствения интелект и винаги бих предпочел естествения, който, за съжаление, остава все по-малко.